Капитане, какво е морето? Морето буйно ли е? А? Шпатуваме ли? Се качваме ли? Шпатуваме ли? А? Капитане, шпатуваме ли? А? От него, той там е къде дискотека сега, човек. Знаеш какъв купон вътре, а? Той сигурно има и за пиене. Кой няма, той вътре си има всичко, линии, всичко. Вах, ковала, човек. Те само така и се качват. Ай, капитане, тръгваме ли? Ай, тръгваме ли, капитане, с кораба? А? Тръгваме ли с кораба? А? За София? Караш ли кораба? А? Капитане! Черноморец Бич.